Там е престоя на Радослав Росенов в София. На централизирана подготовка с мъжкия национален отбор. Те понякога са смесени мъжкия и младежкия отбор. И това е много добре, тъй като по този начин се стимулира младия състезател. А това е категорията до 60 кг, за която при жените споменах, че нямаме особена конкуренция, даже никаква, но при мъжете не е така. Росенов е един състезател, който още от юношеската възраст може да се гордее с резултатите си. Той е четири пъти европейски шампион за юноши, трети за младежи, а и добър боксер, много добър боксер. Русинската школа наистина бележи голям прогрес в последните години. Негов треньор е Съби Събев, но иначе и Сергей Рипчев създава талантливи боксери или ги намира талантливи боксери и само ги усъвършенства. Там е и Павел Сяров с чудесна група от жени боксерки, които доставят достатъчно кадри и за националния отбор. Не случайно негова състезателка беше и Стойка Кръстева. Това, което ми харесва при Росенов, е, че той може да респектира и със силните си удари, не само да играе технично и да маневрира напред-назад. Чудесна и добре поставена постановка има на краката. Да, още един път. Не, струва ми се, че италянецът не е от неговата класа. Най-вече в острите схватки, когато Росенов изпълнява своите удари. 3-4 удара у него. Това е редовната негова комбинация. Браво, и не пропуска момента. Леко се оттегля назад. След това, това, което най-много ми харесва на мене, не пропуска момента, след като се оттеглял, веднага след това да обърне нещата в атака и по този начин да изненада съперника си. Браво! Вижте, един боксер, който до сега се е бил само при младежите, че може да покаже зрялост и рутина при мъжете. Това е Радослав Росенов. Е, случват се и тези неща, някои удари да отидат във въздуха, но те му костват доста енергия, така че това постепенно трябва да се премахна от неговата игра. В бокса толкова ситуации се сменяват в рамките на 3 минути. Милионни са ситуациите и във всяка една ситуация ти не можеш да имаш автоматизирано движение, че да го изпълниш безупречно. Затова и от време на време виждаме тези удари, които попадат, т.е. не попадат никъде.
втория рунд. Първия рунд естествено бе убедително спечелен от нашия състезател. Като казвам убедително, това са пак 10 на 9 точки, но и по начина на игра и неговото въздействие върху противника с тези отклони и добре. Браво, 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 Радо. Страхотно се измъкна от тази ситуация. Не само измъкна се с печалба, защото успя да нанесе 3-4 удара. И когато беше дошло момента италянецът да тръгне в атака, Радо се извъртя, но най-добре е когато е готов да нападне италянецът и благодарение на бързината си Росенов да се измъкне от ситуацията, с атака. Още един път. Чудесно изпълнение на ляв прав в главата. Още един път се изтегли. Това не е положението. Обратния му гард. О, браво, браво. Да, несъмнено, това е един боксер, на който ще се радваме много близките няколко години. Защото освен всичко друго, инстинкта му подсказва какво трябва да направи в следващия момент. А инстинкта, той е изграден, той не е вроден. Значи той това трябва да го тренира, това, което го виждате в момента. Да се изтегля и да бие, да отива странично. Това, на което тайно се надяваше Борислав Бояджиев, че ще има поне един от двамата свои представители в мъжкия национален отбор, говориме за Росенов и Улиан Чолов, е на път да се сбъдне, независимо, че все още има един рунд, който трябва да изиграе Росенов, но поне за сега нещата изглеждат добре за него. За съжаление, Улиан Чолов загуби мача си. Аз нямах възможност да гледам целия мач, така че да проследя, даже и да правя какъвто и да е било извод. Но при този боксер, който гледаме в момента, Радослав Росенов, само може да се радваме, че имаме такъв състезател, представител на националния отбор. Хубаво е, че публиката не само подкрепя своите боксьори, но явно е, че имат и разбиране за бокса. Независимо от това, че Росенов се пази, понякога не е активен, но те
се радват на тези негови изпълнения и в защита. Ето още един път едно от тях, леко да се отдръпне назад и да избегне по този начин удара с бързина. Се изтегля той. Оу, още един страхотен удар, но този път го застигна все пак лявото круше на италианеца. Да, отново десен лев, десен лев. Десен апъркът, дясно круше. Страхотен, особено в последните минути, още една минута и 20 секунди до края. Той е на път да откаже даже италианеца, такова чувство имам. Да, или той може би иска да го направи. То това не е хубаво, когато много настояваш да победиш убедително своя съперник с нокаут или с явно преразходство. Той обаче успя да нанесе още един силен десен прав в главата. А на ринг Б един българин, който наистина си заслужава да видим. Затова ми се струва, че веднага, щом свърши този матч, ще се преместа на ринг Б. Разбира се, затова има хора, режисьори, които трябва да ми наредат. Но каквото и да наредат, аз ще отида на ринг Б. Само да видим как ще свърши този. Така, и това е уговорено, приятели. Ние ще видим директно и разбира се с моя коментар матча на Радо Панталеев срещу един силен французин, впрочем. Единайсет секунди до края на матча. Много добре съвпадат нещата, защото в следващите секунди ние можем вече да се преместим от татъка. Ясно е кой е победител в този матч, но независимо от това ще ви кажа и официално как е обявен резултата. А сега ние се местиме на ринг Б.